Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. И тази година, по традиция, в художествена галерия Добрич стартира детската работилница за въображение. От 1 юни всички на възраст между 6 и 14 години могат да я посетят и да се включат в разнообразните занимания, които предлагат организаторите. Въпреки по-различните условия, в които се намираме, всички желаещи могат да се докоснат до магията на изкуството. Ние се опитваме да е колкото може по-спокойно за децата, колкото може повече да не си говорим за всичко това притеснително, което ги заобикаля навън. Опитваме се, като дойдат тук, да забравят за него. Работилницата се радва на голям интерес. Групите са от по 12 деца и се работи при спазване на всички необходими предпазни мерки. Освен уменията да рисуват и да боравят с различни техники, малките посетители се запознават с непознати за тях картини, художници и интересни истории. Придобиват нови знания и намират приятели. За лятото много е важно децата да са ангажирани с нещо, което им е приятно, нещо, което им харесва да правят. Ние винаги обаче се опитваме към това да добавим и нещо полезно. Знаейки, те вече контактуват по-лесно. Освен това се научават да стават по-лесно приятели. Веднъж докоснали се до четката, малките творци посещават работилничката по 2, 3 и повече години. Там те имат възможност да израснат като личности. Искам след, че идвам за 6 пъда. Да. Я си съм щастлива детством. Сега рисувам, когато децата се лилят на люлката. След това ще рисувам, когато има и други деца, които се катерят по дървото. Заниманията се провеждат всеки делничен ден между 10:30 и 11:30 часа, а повече за предстоящата програма можете да научите на Facebook страницата на художествената галерия. Драматичен театър Йордан Йовков отново отваря врати тази вечер със спектакъла «Дамски шивач». Режисьорът Костадин Бандутов залага на френския комедиограф Жорж Фейдо в очакване публиката да се забавлява след отминаването на стресиращата ситуация, породена от коронавируса. Много забавно, много развлекателно и в същото време поучително. Преминават героите през различни перипетии, за да се стигне до един хепи-енд. Комедиен, приятен, така че публиката ще се забавлява час и половина. Интелигентната комедия ще се играе и на 20 юни, а на 24 зрителите ще могат да се насладят на спектакъла «Две обиколки на парка» от Марей Шизгал. За 15-та поредна година в Младежки център Добрич се проведе националния конкурс за рисунка, дигитална графика и живопис «Моята България». 57 участника от 18 населени места в страната се включиха в творческото предизвикателство. Представители на едни от най-силните школи и профилирани учебни заведения от Русе, Хасково, София, Самоков, Казанлък и други демонстрираха своя талант и умения. Миналата година броя на участниците беше почти 100, но е съвсем разбираемо предвид онлайн обучението, самия факт и голяма част от клубните форми, които се занимават с творчество, също така не можаха да упражнят съвсем адекватно своята дейност, но всички участници доказаха, че силата на творчеството е безгранична и независимо от всичко, което се случва, те продължават да подаряват позитивизъм и надежда, че всичко ще се развие към по-добро. По регламент участниците са на възраст от 10 до 25 години, разпределени в 4 възрастови групи. Творбите бяха оценени от 3 утвърдени художници от град Добрич. Разнообразието от идейни композиции, талант и професионални умения силно затрудни избора на най-добрите дигитални творби. С гордост можем да отбележим, че младите художници Дивна Аврамова и Доника Желяскова от клуб Компютър Арт към Младежки център Добрич с ръководител Диан Костадинов завоюваха 2 първи места в първа и втора възрастови групи. За мен България е рисунка от чудеса, много зеленини,
морета, реки, езера. В картината България е детето, което играе в природата на свобода. Имаме Добричко присъствие и от частно основно училище Мария Монтесори, град Добрич. Две прекрасни момичета, Жанет Генова и Соня Генова, които са сестри-близначки, завоеваха второ и трето място във втора възрастова група. При по-големите в трета възрастова група на първо място бе отличена Мария Иванова от град София, която е също от едно профилирано училище, национална професионална гимназия по полиграфия и фотография в град София. Всички отличени творби са подредени в изложба, която може да бъде разгледана от днес в фоето на Младежкия център. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.